Запия своята песен, звънчето за нас. Здравей, златна есен, здравей, първи клас. Че радост голяма, че песен, че вик. Сега съм на мама любим ученик. Така е чудесно начин да седиш и букви и песни в час да редиш. Добрия учител с топли очи ти милва косите, учи се, учи. Хутринни ясни училищни дни. Здравей, първокласник, звънчето звъни. Браво! Браво, Кеви! Браво! Кеви, браво! Браво! Много добре! Поздравите от първокласниците продължават с изпълнение на стихотворения на Марияна Манчева и Валери Хаджийски. Много съм послушна, много съм добричка, много грижи имам, аз съм ученичка. Първите уроци виждат ми се тежки, как да ги науча без да правя грешки. Четенето лесно, писането лесно, но тази задача иде ми да плача. О, кога ще стана толкова голяма, че да зная всичко, както знае мама. Браво! Браво! Да си първокласник, то не е шега. Колко много грижи имам аз сега. Часовник ставам, времето следя. Мирно начина си, трябва да седя. Пиша букви и чета на глас. Браво, Валерко! Няма проблем! Браво! Браво! Спокойно! Браво! Браво! Браво, Валери! Браво, Валери! Сега ще помоля при мен да дойде един първокласник, за да получи този ключ на знанието, който символично ще ви отвори вълшебната врата на науките. Кеви, нека всички да чуем и приветственото слово на директора на училището, господин Здравко Димитров. Браво! Дигни го нагоре да се вижда. Така. Скъпи ученици, уважаеми учители, родители и гости, отново е 15 септември, ден от